виждате как пътниците минават по нещо като коридорче на нивото до ръба на парапета и нагоре се качвате, като на средното ниво има заведения, а нагоре е открита палбата. Там може да седнете.
aquí traigo 4. No, pero yo te debo a ti feria. Yo sé, pero te di 20 y te doy 24 euros a 4 euros para dejar. Хванете автобуса, той ще ви докара точно до този полуостров. Може би това е транспортния хъб тук. Тя ще ви изведе в центъра, където беше венецианската ложа. Така че можете спокойно и сами, ако решите да дойдете до тук, ако утре или някой няма ангажимент утре към програмата. Отново излизаме пред нас е колоната на Дъглас, вече минахме залива Карица, говорихме, че това е едно от двете пристанища, води се военното пристанище на древния град. Около хълма така е било заграждението на крепостните стени. Днеска има места в един манастир, Свети Теодор манастира, може да се види кулата на Неразиха, така се казва, където е била и най-ранната укрепителна част на стената, а тук, където виждате сградите в дясно, и сега ще ви покажа в една от уличките, някога, тук в тази уличка, точно перпендикулярна на нас, сега се вижда там в зелената сграда, дето има една уличка, ако се мине навътре, излизате на най-стария гроб, това са гробищата, са били извън града, на най-стария гроб, намерен някога тук. Те са ученици на апостол Павел и тяхната църква е ето тук в уличката в ляво, старата църквичка, камбанарията, виждате ли я? Да. Това е тя, а ние тук надясно. А ние вече навлизаме към двореца Свети Михаил, Монрепос, и отпред ще видим най-старата църква на Керкера, на света Керкера. Но тя е построена върху основите на римски храм, а основите на римски храм са построени върху други основи от езически храмове, преди останки от крепостната стена на тогавашния Акропол. Ние обаче продължаваме, защото искаме да отидем да гледаме гледката, и продължаваме навътре, за да видим първо гледката, а после ще се върнем тук на тези останки и на двореца. То пък го нема.
Znaš šta, imam ovu majicu dole s ovom sito štampom, plus nju.